We continue from Bulgaria, Атанас Камарски. Бях подготвил коренно различен номер тази година, но поради очевидни причини няма да мога да го покажа. Затова по вдъхновение на клип, който излеях буквално вчера, ще ви разкажа една история. За улеснение ще има главен герой и едно име, примерно Иван, лесно е да се запомни. Но първо ще помоля да косниме една карта, която решиш. Ето тази. Искам да я запомниш. Даже направо виж, ще я вземем, подпиши я, я покажи на камерата. Стандартната процедура правили сме 1 милион пъти тук. Покажи я на камерата. Сложи я обратно в тестето и сме готови да започнем с историята. Както казах, главният герой Иван започва работа, както е само на 16 години. Там той се запознава с хора буквално от различни раси, които обаче го тормозят, държат с него гадно, малко гледат на него като на жокер, на клоун. Него това много го натъжава и всеки ден се прибира натъжен в тях. Но за щастие Иван има подкрепата на неговото семейство, които му помагат да мине през този труден период. Следват 3 дълги месеца на работа, след което той се връща в училище. Но поради една или друга причина той там има много слаби оценки. Все пак завършва средното си образование с втората най-добра диплома в цялото училище. Вратите пред него са широко отворени, но той избира една малко по-различна врата. Тази на работата. И то некъде да е, а в казино. Този път родителите му не са до него, не подкрепят този избор, но за щастие той там намира прекрасни колеги и колежки, с които стават едно малко семейство. През това време не забравя истинската си страст – магията. Има по 10 участия всяка година, всеки месец. Но, както се случва в живота, не всичко е прекрасно. Само след 6 месеца той бива уволнен, участията спират и той е в безизходица. Следват 4 дълги месеца, в които той се търси една или друга работа, като дори стига най-ниската точка в живота си. Започва работа като брокер. Но в крайна сметка той намира работа в бензиностанция, където го карат да работи по 15 часа на ден срещу само 45 лева на смяна. Но, както се казва, едното за сметка на другото. Там той намира любовта. Постоянно са заедно, работят заедно, живеят заедно, буквално са 24/7 заедно. Но точно това му изиграва една много лоша шега, понеже заради любовта той отново бива уволнен и остава без работа. След това обаче Иван не се отказва, вече има опит, почва работа в друго казино, където нещата са малко по-различни. Само за 8 месеца той става управител и му е дадена задачата да ръководи екип от 6 човека. И той се справя. Само след първия месец увеличава оборота с цели 20%. Не забравя обаче и това нещо, което най-много обича – магията. След 9 дълги години най-сетне прави своето собствено самостоятелно магическо шоу, което представя в различни градове и по различни събития. Вдъхновен от тази история, Иван решил да я разкаже на най-големия магичен фестивал в Източна Европа – Златна котка. Дами и господа, надявам се тази история да ви бъде пример. Пример за това да не се отказвате, да бъдете добри хора, да правите добро, не позволяйте негативизма да ви обземе и най-важното – запазете сърцето в себе си. Благодаря. Благодарим.